Очаквам интригуващ матч. Вече играхме с Лудогорец в квалификациите за Шампионската лига през миналата година и знаем какво ни очаква. Без Штрелер има ли Базел по-малко шансове? Имаме един силен състав с много добри играчи. Надявам се, че ще покажат играта си и това няма да играе роля. Ще бъде ли този матч по-различен от този през миналия сезон? Трудно е да кажем. Миналата година беше много трудно. Успяхме да обърнем матча с класата на отделни играчи. След 60 минути не изглеждаше добре. Сега ще бъде толкова трудно, колкото и миналата година. Реал Мадрид е фаворит в групата. Кой друг ще се класира напред? Номер 2 в групата спрямо възможности и качество на играчите трябва да е Ливърпул. Двата отбора, Лудогорец и Базел, ще опитаме да ядосаме двата клуба. Лудогорец успя на два пъти, имаше голям мал шанс Ливърпул. Ние успяхме да го направим у дома срещу Ливърпул. Ще бъде вълнуваща група. Предимство ли е за Базел, че първо ще играе в София, а после в Швейцария? Не е като при елиминациите. И двата мача са еднакво важни. И двата трябва да се опитаме да запишем позитивни резултати, ако искаме със сигурност да сме трети. Видяхме колко добре игра Лудогорец в Ливърпул, затова нищо в групата не е сигурно. Вярно е, че директните двубой помежду ни най-вероятно ще решат битката за третото място, но целта ни остава втората позиция. Шестима футболисти от миналата година липсват и имате и нов треньор. Отборът не се е сработил, може би. Значи ли обаче това победа за Лудогорец? Не, отборът ни е сработен. Подсилихме се много добре през лятото. Лудогорец също. В сряда ще видим кой ще спечели.